Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Георги Манчев, бариста в Дъбов Specialty Coffee. В момента се намирам на летището, където очаквам всеки момент господин Дъбов да се появи след пътуването си до Етиопия. Ето го и него, господин Дъбов. Господин Дъбов, много се радвам да ви видя. Аз също се радвам да ви видя. Че пътуването в Етиопия е минало успешно. Фантастично мина, всичко беше наред. Идваме да ви посрещнем и да ви зададем някакви въпроса. Относно спирането на Diablo Blender. Можете ли да коментирате нещо? Каквото и да е. Без коментар. Господин Дъбов, моля ви се, всички колеги се интересуваме относно малко повече информация относно Blender. Нещо. Без коментар. Уважаеми зрители, не успяхме да изкопчим никаква информация, за съжаление, но и утре е ден, няма да се отчаиваме, утре отивам право в производството, където ще получим всичко, което имаме нужда като информация.